Да. Това беше ръката. Вече ли? Тук ще правя. Да, махам се. Ляв. Ляв. Десен. Ляв, десен. Ляв, ляв. Десен. Десен е въздържал. Десен, ляв. Пак. Десен, ляв. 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 Супер. Десен. Десен. Ляв. Ляв, десен, ляв, отклон, сайдстеп. Хоп, сайдстеп, как? Ляв, това е раз, хоп. Десен, ляв. Пак също. Ляв, хоп. Десен, ляв. Раз, десен. Раз, ляв. Ляв. Десен. Ляв, десен. Десен. Ляв, десен, десен. Ляв, десен, десен, ляв. Ляв, десен. Десен, ляв. Пак. Ляв, десен. Десен, ляв. Десен. Ляв, пък дял. Ляв, ляв. Дясно ръка горе. Ляв, ляв. Десен, дясно. Дясно. Десен, дясно. Ляв, десен, ляво. Изковаш. Отклон сайдстеп, десен, ляво. Ляв, десен, ляво. Отклон сайдстеп, десен, ляво. Хоп. Ляв. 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 Десен. Десен, ляво. Десен. Ляв. Два леви. Два леви, десен. Само десен. Дясно. Ляв, десен. Капи се, дясно. Ляв, десен. Хоп. Дясно. Пак. Ляв, десен. Хоп. Дясно. Обърка. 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 Душе. Десен прав. Ляв прав. Ляв, десен. Ляв, десен. Десен. Ляв. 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 Десен. Ляв, ляво. Ляв. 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 Пол, ляво. Ляв. Ляв. Пак. Ляв. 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 Обърка. Два пъти. Десен, ляв. Пак. Ляв. Десен. Десен. Дясно. Обърка. Ляв. Ляв, десен. Хващаш и пъпърката връщаш. Хоп, десен, пак. Хоп, десен. И до ляво. Хоп, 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 пак. Хоп, хоп, хоп. Само десен. Отклон десен.